Oh my. Fuck my life. Stop! Идвай, идвай. А, и аз това викам. Здравейте, благодаря. Или да паднеш пред камерата. Фърли се, бе, фърли се за камера. Хуй! А, не, бе. А, хуй е, щях да тази удара. Питала. Питала може. Заклещих се, майка му, дай ба. Бонг! Чай, че не го очаквах това спиране. И докато се върна. Без се чува ми фирга всяко. Ти си тия картичини, бе. Бе, бред! Оре, бе. Еми, може би... Ох, майко! Ще разберем след малко. Здравейте! Мечки срещу мене търкат. Здравейте! А? Фърля, бе, фърля! Пепел от рози!
Ласи. Здравейте. Не. Се в тая гора. Е, виж, тука има елен, бе. Ево, черногорски е. Сега дали оцелихме правната пътека? Едно от поколите имаше дамаджана на рога. Ух, ма. Може, ама рискува падаме. Я дай вода, че глътнах мух. Еба ти мухата. Иде, дей с мухите. Ай ти вода. Как ми влезе в килото гръм тази муха. Добро утро. Кучето кучи ли се казва? Ай, куче две. Бати, как е гот... Тая муха направо ти кам. Щях да я повърна. Здравейте. Булдог ли е? Какво та? Седят и зад краска без чу. Забравяй ми си на късата врата. Няма празно, врата. Ох. Леле. Стига се малко. Те може, може би поискат, че умра и ще трябва носът. Здравейте. Там ако здравейте, не мога и да. Интересно е, че коляното добре се държи. Очаквах да ми се заяжда. Кое, кое? Коляното. Не бе, добре бе. Тък му го хваля. Аз оня, ама оня беше влажен, аз затова се фърлих предния път. Е, урчаса ги тия мостове. Е, това ли да беше... Не. Некво подобно беше. Ох! Еми, ако няма друго такова педалско... Май беше след това дърво. И аз така мисля. Ана! Тръгнах. Ох, че се изшибах. Ай, хуй! Хай, ай, ай, ай! Не, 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 не! Кво беше това, бе, брат ме? Здравейте! Хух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 uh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 u
Къде от Диана, бе? Е, тука се объркахме предния път. Бате, колко път пребахме за те. Ма ние защото продължихме това надолу много, после се върнахме и тука ляво, тясно, путка майна. Путка майна, Филибет! Е, не. Това винаги му не е много довери. Бати каманяка, отиде ми задника. Изтърват ми шенкелите, бе. Чи камин. Майка. Аз спомня, че тръгваме по един кален път. Ох. Здравейте! Стой! Има, ама се забих някакъв. Ох, корен! О, не, не! Педро, Педро, ох, майко! Не, не, не! Е, бат! Fuck my life. Anna, где отиде? Къде отиди, ла? Издиславе! Върли ме една кал по кото. Човек. Харам. С едното око не виждам. Чистия. Издиславе, добре. Уау! Спираме. Уоу, браво. Уху! Анна, курникова, за тебе винаги готова. Уху! Ай, Анна.
О, тук нямаше път! Майка му е, ба! Кой? Баба, баба! Как се ожени! Е, това е най-тъпото място от всички! Това ли беше гадното спускане тук? Да! Вай, вай, вай! Ми не знам, имам чувството, че... Карам, карам. Ааа, виж, то си... Има като за балъци, само дете не мога да забия. Не е много по-различно, ти кажа. Но поне деца вика, се спускаш малко. И шнур. О, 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 о. О, козио! Оп, и тук ако можех да завивам като нормален. Не, пак е хуй, бе. Отказах се. Много ми е висока седалката за такова пребиване. Са въпроса е... Ще му дам шанс от тук. Въпреки че... Как да се качаме, братчето? Ох, че му наеба седалката! Оп! Ана! Не! Нещо такова като пътче, само дето имам недозавиване. От липса на топки. Абсурд! Бягай! Аз пеша не мога го слезна, ти. Ко говориш, бе? Ох, абе, бай, дай. Къде си, бе, бе? Не си да го слухам, ама не слизам. Не, не. Това е следващия път. Не, с това колело обслужда. Дай да лочам. Чешмяна вода. Отивам да ги сблъскам. Там има камък, яко. Да, бе, тук е. Здравейте! Здравейте! Яла! Що каманяк? Фак! Вай, вай! Каманяци в повече! Уууу! Това пък е удари. Я. Мишници, предмишници, задник. Вари да варим. А? А, стаде. Здравейте. Къде сме се направили на свини?
краката. А, аз мисля, че някак сме се напивали. А, не. Аз саде, лево, десно. А, в ляво трябва си. Или в дясно. Не, в ляво. Как реши в ляво? Нали сме винаги крайно в дясно? Да. Сега си питам. Здрасти, бе. Майко, колко си мръсен. Да, бе, тука е, тука е. Ух, майка, майка му стара. Ох! Ох! Я бай, корени, ай-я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 й, трачу на маля. Майко мил! Шипа на работа! От най-тесното мина! Батко, направ... Батко, ти се качваш от това малко бъдица! Е, бат ти корена! Ох! Ана! Ох! Магистрала! О, леле! Разбрица ми са брицалката! Ох! Истински халтобан. Че сме на правния път, заеби. Взимам пак дясното, обичам дясно. Дясно и в войното прясно. О, е, бен ти живота. Стринки, здравейте. Ох, майко! Здравейте! Здравейте! Колко беше намръщено? Намръщено детето, намръщено момчето. Което май беше момиче. Ай, костана! Тука слън... Това слън... Да бе, аз от слънцето не видях какъв трапа чака. И си викаме е тук, ай лячи. Здравейте. Ана. Видя ли какво куче? Ние почти стигнаваме. Аз според мен съм достатъчно по колата. Абе, беше в спортна форма. Беше, беше. Ево на холдинга. О, малко е така хват, направо ти казвам. Само ми липса ракия в чиница. Да, с бира. Да. Ам, какво да ми е, бе? Тук започват нашите автоприключения. Днес какво ли ще ни засече тир? Как половината, бе? Ние сме почти на нашото пътче. Така ли? Да, бе. Да, бе. Вече сме в цивилизацията. Да.
Здравейте! Здравейте! Сана, долу ли бехме направо? Направо! Ох! Пак страдание! Не! Няма да го пробвам! Мост, ама не е моя мост! Да, да, да! Уха! Костана, тук е лагонзо! О! Слави! Зима има през лайната. Скачай, бе! Уау! Тя празна! По-добре. Бонжур. Бонжур, мерси. Чувам кочета. Ами мисля, че да. Даже по-скоро драгалевци са. Дупка. Трябва го вземем и цеката тук. Цеката. Ами ще се качиме с буса. Ще го избута, то е лягве. Е, батъл къщата. Абе, да ти имам архитектите, брат. Ма не е зле, какво? Странно е, но. Абе, тип Цокев инженеринг. Шква тал града, бе. Ко стана тук? Абе, тук всичките са някакви странни покриви. София, София, мой малък Лондон. Ох, ти не скачай, моля ти се. Мерси. Викам това, сега ще скочиш, ама за хапи, за ти дава. Ама и мен ма мързи да бягам, него го мързи да гони, мен ма мързи да бягам. Амче, не трябваше да минаваме от тука. Да, верно. Един да помни в тази гора. Да. София, да. Не, бе, дяд. Един да помни в тази гора. Уша, ай ляг, път някъде да се объркаш. Много се места. Ема, като предния път, де се знахме в Бистрица ли, къде беше? Или в Железница, направо бати тъпото. Нищо общо с маршрута. Началото четвърпа на гостина на баба.
Ма тя беше много недружелюбна, явно след първите дето ходят там. Кисно на някакви алята не се разлупат. И да й бърят от градината. Да, това е най-якото на каската, че обира храстите. Аз направо с главата напред, като ти виждаш. Да, ма спираш да виждаш пъта. Е, натъсва на каската, наче. Гратишия. Няма, охапаха, ма много пъти. Е, тук какво купаха, ремонтираха, нищо не направиха. Че ма са бик ръка. Аз ли бе? Да. Не е било народ. Няма да зле някаква маркировка се появи. Деца вика, тук няма де да се загубиш, ама. Деца вика някъде се загубиш, ама може би се загубиш. Да. Айде ден си пука. Най, много да излезем, флюнем. Според мен тук ще излезем на Бояна. В крайна сметка, където там. Нямаме кола да търсим, е така че. И на Перник да излезем. Добро спускане беше, а? Лешникова гора ли е това? Това е Драгалевци. Почти съм сигурен, защото едно време в иконта имах такава улица и се ми я зачисляваха в Бояна, па тя въобще не беше в Бояна. И коли. Здравейте! Здравейте!
Здравейте! Здравейте, мерси! Опа ти бота, брат! Ох, че романтично! Благодаря! Не на скорости, брат ми! Аз съм кула, ти си кула. Липсува тя кула. Да го тука с ветрите. Ама аз карам над ограничението, какво мрънкат? 46 км, а не. Да ти имаме инерцията. А? На инерция ме изпроварвам го. Thank you.
6, 100, 100. Мина с 32 на това, бе. Той, мирен, рък си. 32. 32 км. Да, Един по принцип е по-бързи, ама там дойде равното. Курва! Абе, къде са ми скоростите? Далеч! Удар огледало! Край! Блъснах се! Как там мина, бе, младе? Как? Мина, бе! Как мина, бе! Чакай, че ще... Оп! Света, ай! Къде ходиш там? Нищо му няма, закачива го ръката. Ти ли го бутна? Не, бе, той го бутна. А? Закачи ме в това, като тръгваш. А, той тук удари. Еми, той ме удари, аз го ударих, да я знам. Ето тук ще удари. Да? Къде са бутъкът ми може да кара? То по тази лавела не е по-опасно, бе. Ей, усмихнати хора винаги поздравяват. Пуснах камерата да шляпне си, ма ти. Викам 100% ще играе, викам това не мога да не го снимам.